Изключително удоволствие да открия поредния 43-ти панаир на книгата. Време е и на Коледа, време е за подаръци. Какъв по-хубав подарък от една прекрасна книга. Тук софиянци могат да намерят своите коледни подаръци и аз се надявам, че както всяка година стават все повече и повече хората, които желаят да разгледат, да поддържат в ръцете си една хубава книга и да направят своя подарък. Искам да подчертая, че в последните години наистина благодарение усилията на всички тези хора, на Асоциация Българска книга, с подкрепата на институциите, с подкрепата на Националния дворец на културата, се разширява възможността и се стимулира четенето по различен начин. През 2015 година, като че ли можем да кажем, че за София беше година на книгата с много интересни инициативи и с много нови придобивки. Само през тази година беше откритата читалня в градската градина и по точка читалнята, която даде възможност през лятото хората да се насладят на хубави книги. Беше открит нов филиал на градската библиотека в Студентски град. Беше открит детски отдел в филиала в Люлин. И тук специално искам да поздравя господин Боршош и от мен честит рожден ден, да сте живи и здрави, и все така ентусиазирам да правите от това място, място за култура. Беше открита читалнята и библиотеката Перото. Едно място, което много бързо се разви и стана любимо място на всички хора, които обичат четенето. Освен панаира на книгата, на който могат и са добре дошли всички и софиянци, и гости на София, много важно е, че се провежда фестивала на четенето. Това всъщност е големия подарък за софиянци, възможността да се правят срещи с автори, да се правят дискусии. Това е наистина начина да се стимулират хората и особено младите хора да четат. Аз вярвам, че и в дигиталния век хората продължават да четат и да ценят писаното слово, независимо колко много ние се притесняваме, че компютъра ще измести книгата. Това, слава Богу, не се случва и аз като човек, който съм учител, преподавател, съм убедена, че това не може да се случи. Но в същото време сме длъжни да правим всичко, за да можем да стимулираме четенето. Столичната община има редица инициативи, програми за подпомагане на четенето. Ние обикновено подаряваме книги на училищата, на детските градини, на читалищни библиотеки. Затова ни помагат българските издателства. Искам специално да благодаря на представителите на българските издателства, с които имаме съвместни инициативи. Да им пожелая много успех на планиране на книгата. Виждаме, че фоайето на Националния дворец на културата е истинско място за културата, затова да принася и Софийския духов оркестър. Благодаря ви, колеги, поздравявам ви и желая все така да изпълвате нашата душа с музика и да пожелаем на добър час на 43-то издание на планиране на книгата. Много важна инициатива на Асоциацията Българска книга е и алеята на книгата, която се провежда всяка година. Тази година, знаете, на пешеходната зона на булевард Витоша беше едно място за четене и за среща с книгата. До година можем да коментираме тук в реновирания парк на НДК. Е възможно също така да се провежда такива събития. Аз вярвам, че нашите партньори, лицето на Асоциация Българска книга, ще продължат да се грижат това да се случва и да насърчават българските писатели и българските автори за срещи с своите читатели. Още веднъж да желая успех на панаира на книгата, много успех на издателите, много приятни моменти на читателите.